Здравейте! Вие сте с влога на Марти Парти. Днес се намираме в Сливен на разходка. Времето е слънчево в момента, леко хладничко. Намираме се пред църквата Света Петка. Тук е много красиво за разходка. Има пейчици, голям парк около църквата и лятото ще е по-красиво, защото ще е зелено. Сега не е чак толкова. Църквата Света Петка е първата построена в града от над 20 години. Първата копка е направена през 2008 година с благословията на сливенския митрополит Йоникий, като храмът се изгражда в район без православна църква. Средствата за строежа са събрани чрез дарителски кампании, в които се включват граждани и фирми с пари, труд и материали. Стенописите в храма се финансират от дарители и изографисването продължава. Очаква се да завърши до края на 2025 година. Първоначалният проект струва 121 000, но с допълнителните разходи сумата се увеличава с 6 000. Обзавеждането на храма се забавя заради войната в Украйна, откъдето са поръчани иконостасът, мебелировката и камбаните. Последните струват 20 000 лева, имат десетки мелодии и дистанционно управление. Остава да се постави изолация на определени места, тъй като сградата е изложена на силния сливенски вятър. Отец Йоан подчертава значението на Рождество Богородично като символ на спасението и надеждата, напомняйки, че в духовния живот винаги има възможност за ново начало. Това беше нашата разходка. Ако ви е харесало, цъкнете палеца нагоре, ударете камбанката и до нови срещи. Чао!